Не сте чували за Aquasource? Голяма работа. До преди 10 години и аз не бях чувала. И дори тогава, когато чух за първи път, си мислех, че компанията предлага единствено коластра и зелена енергия. Днес обаче знам, че Aquasource е английска компания, която е основана от двама лекари-хомеопати. Че Aquasource предлага своите продукти на българския и европейския пазар вече над 30 години към днешна дата. И не на последно място, гамата от продукти, които предлага, подпомагат не само стомашно-чревния тракт, не само женското и мъжкото здраве, не само имунната система, но и опорно-двигателния апарат. Че фирмата предлага изцяло натурална козметика и йомна четка за зъби. Време е и ти да разгледаш каталог на компанията и да се запознаеш с прекрасните ни натурални продукти.